Добър ден! Плюс-минус започва. Аз съм Владимир Сиркаров. Здравейте от мен, Кузман Илиев. Гостувани в първата част на предаването господин Кристиан Вигенин, народен представител от БСП за България, заместник-председател на Народното събрание. Добре дошли! Здравейте! За да поговорим за равносметките, господин Вигенин, защото наратива, разказ за това какво се случи е важен. Добра оценка ли давате на постижението на БСП или смятате, че можеше и повече, че самите цели изначално заложените са по-ниски, някои ги нарекоха средняшки, че в трите най-големи града практически претърпявате крах и то в ситуация, в ГЕРБ определено има и електорална умора някаква, и в така и скандали, и проблеми, и смени на хора в последния момент. Целите, такива каквито сме си ги поставили, бяха изпълнени. Разбира се, винаги може повече, можем да искаме и повече, но в средата, в която бяхме поставени, смятам, че БСП се представи много добре на тези избори. Това не е типа победи, които сме имали в миналото, в които цялата карта на България почервенява с победите на нашите кандидати, но БСП категорично се върна в местната власт и това е добра основа за надграждане на следващи избори. Виждате, че ситуацията в България вече е различна. Мина периода, в който можеше с едни вълни една партия да идва, на следващи избори друга и така нататък. БСП има едно последователно развитие в последните няколко години, в което се представяме все по-добре и разширяваме влиянието си. Първо в президентската институция, след това в парламента, в Европейския парламент, сега в местните избори. Това постъпателно движение не е вълна, но би го нарекал един прилив, който видимо изтласква БСП все по-нагоре в влиянието в българската политика. Въпросът е в темповете, защото вие казвате, повишават се като цяло броят на общински съветници, присъствие на БСП в общинската власт, но ако с такива темпове се развивате и в бъдеще, то вие ще настигнете евентуално ГЕРБ след много години. Чисто математически, ако го сметнем. Мисля си, че понякога натрупванията могат да доведат до една много бърза промяна. Ние стартирахме от изключително тежка ситуация. Спомнете си, само преди няколко години нямахме нито един областен кмет, 30-тина реално общински кметове в цялата страна. Имахме под 40 депутати в Народното събрание. Няма как да стане изведнъж. Доверие се печели много трудно, виждаме го, но постъпателно БСП го прави. Не, аз смятам, че трябва да полагаме още усилия, но това, което постигнахме на тези избори, без да е някаква грандиозна победа, е удовлетворително, пак казвам, в условията, в които бяхме поставени. И ще ви кажа поставени и защо. Кого, господин Вигенин? Защото е много трудно. Не сте ли всички в еднакви условия? Не сме в еднакви условия, тъй като стартовите ни позиции са различни. Ние виждаме, че в местната власт се получава едно много сериозно окопаване на действащите кметове от управляващото мнозинство, които от една страна се ползват с подкрепата на централната власт, а съответно, когато дойде момента, те пък държат ГЕРБ в централната власт и в управлението. Това е една взаимно поддържаща се система, която е много трудно да бъде разбита. Но ако има много нас, недоволни, които все пак нямаше ли да има и по-сериозна избирателна активност и в крайна сметка едни подобни процеси, които може би са естествени за политическия процес, да бъдат преодолени? Да, има едно износване в ГЕРБ определено и то се вижда в поредицата избори, които преминаха. Но особено в местната власт е изключително сложно. Тези от нас, които са били на терен или бяха на терен в тази кампания, знаят за какво става въпрос. Особено в по-малки общини, там където реално най-големият работодател е общината, общинската администрация. В нея са изключително само хора на управляващите. Има един много сериозен натиск, страх у хората, от техните семейства. Отделно от това, купуването на гласове, което е възможно от управляващите, тъй като те могат да генерират съответния ресурс. Имаше немалко сигнали. Всеки е възможно. Възможно е, но този, който има ресурса, е този, който е конкретно в управлението. Имаше немалко сигнали в много от общините, и в първия, и във втория тур, повече в първия тур, като че ли,
Но, имате ли конкретни обвинения, конкретни данни, защото просто да, имаме, така да защото, се говори веднага под някаква форма за даване въпросителен знак и за вашите победи, за които сега след малко ще говорим. Категорично и, има... И присъединявате се, извинявам, само да кажа към така, въпросителната по отношение на честността на изборите на президента Рада. Вие казахте, че имате по-голямо влияние върху президентската институция. Преди малко това ли имахте предвид, че в унисон? Спечелихме президентските избори, да. Нашия кандидата, който подкрепихме, спечели президентските избори. Издигнахте, което е различно, защото кажа, сега се случва и по места. Така е, но... Доста хора подкрепят, кандидата доста партии. На ГЕРБ, дайте така да кажем, ако влезем в стилистиката на министър Горанов, ГЕРБ загуби президентските избори, спечели кандидата, който ние подкрепихме. Това се случи на немалко места и в местните избори сега. Но конкретно, понеже питате, да, бяха пуснати немалко сигнали, анализите ще ги продължим и то е много лесно. Има много ясна индикация там, където има концентрация на ромско население. Виждаме в избирателните секции, че те категорично в огромното си мнозинство предпочитат определен кандидат. Това няма как да ме убедите, че не става с натиск, с заплашване и с закупуване. Има различни схеми, които се развиват. Някои от тях вече стават и доста по-модерни. Да, господин Евгений, кажете сега, ще се заедно с госпожа Манова в такъв случай, ще искате ли касиране на изборите или ще се присъедините ли към нейните искания? Нека да видим, те обявиха, да, те обявиха днес своите намерения. Нека да видим иска, който ще направят. Ние струва ми се, че в случая можем да ги подкрепим чисто политически, но тъй като искат от името на независимия кандидат Майя Манолова, инициативния комитет трябва да го направи. Но след като се запознаем, естествено ще имаме и своята политическа позиция. Да, индикациите са такива, че и във втория тур има определени секции, в които видимо има концентрация на ромски вод в подкрепа на Йорданка Фандъкова. Не може да си представим, че наистина тя е особено популярна с 80-90% точно в тези секции. Аз, освен това, считам, че някои от другите елементи, които те днес изброиха, са достатъчно сериозни, но нека да видим все пак иска, който ще подготвят. Не искаме изначално и по принцип да поставяме под съмнение всеки един избор в тази кампания, но че ние не бяхме в равностойно положение, вие добре го знаете и то почна още от лятото с драстичното намаляване на субсидията. Една опозиционна партия, която... То намаляването е за всички. За всички, но тук, айде пак така, тези, които са на терен, добре знаят. Управляващия кмета в едно населено място, особено в големите градове, където десетки милиони се изсипаха в последните години, там работи една много добра схема и аз искам да я обясня. Предварително общо взето се знае кой трябва да спечели обществената поръчка, съответната компания, спечелвайки тази поръчка, се отблагодарява по адекватен начин на структурите, които след това финансират кампаниите. Така това се говори генерално, обаче, господин Евгений, това е генерално, трудно е да се докаже. Има ли грешки конкретни от БСП? Има ли грешки, да речем, да погледнем, ако искате към София, защото за София малко говорим, за това, че примерно БСП нямаше собствен кандидат и се наложи хора с леви идеи да одесняват, защото госпожа Манова съгласи и с десни идеи, не само с левите вашите, които сте си стиснали ръцете. Тоест, в някакъв смисъл, не беше мобилизиран електората дори на БСП напълно за тези избори, за София. Аз смятам, че ние не сме допуснали грешка, тъй като историята го показва, а и последните избори също, че най-добрият резултат БСП постига, когато в София застава зад независим кандидат. Ние, видимо, все още не сме в състояние сами като партия с партиен кандидат да спечелим избори в София. Но чрез Майя Манолова в случая имахме шанса и възможността поне част от нашата платформа да бъде реализирана през един независим кандидат. Нормално е да се правят и компромиси. Аз ще ви кажа, че в немалко населени места и кандидатите на ГЕРБ ще трябва да правят компромиси по отношение на програмата, тъй като тяхното влияние и в общинските съвети намалява. Те ще бъдат принудени да правят под някаква форма коалиции. Вигени... Така е в местната власт. Господин Вигени, много интересно, когато говорим за госпожа Манолова. Много хора, анализатори се питат какво е политическото бъдеще от тук насетне на госпожа Манолова. Има ли място тя, примерно, в БСП или евентуално нов политически субект? Бъдещето на госпожа Манолова е изцяло въпрос, който тя трябва да си реши. А БСП били приело нейното завръщане от гледна точка на сериозното демаркиране на госпожа Манолова? Аз мисля, че тя извървя една сериозна еволюция, която в някаква степен е отдалечи от БСП. Еволюцията, това е напредък. В някаква посока. Не, еволюцията може да върви и в обратната посока, но говорим за политическа еволюция, която е отдалечи от БСП.
не съм убеден, че тя самата има някакви намерения да се върне при нас. Аз лично бих искал да я видя отново при нас, но струва ми се, че нейните намерения са различни. Пожелавам и успех, каквото и да решите, като тя е един от стойностните български политици, хора с възможности и трябва да бъде максимално полезна. Тя направи свой собствен проект, който със сигурност може да привлече от орбитата на БСП, тъй като тя също е припознаване от немалко хора. Вляво ще го четете ли като грешка, че сега сте я подкрепили и да не стане нещо като АБВ сценарий, да речем, който е кръвоизлив електорален със сигурност? Ние в тези години сме преодолявали много такива кръвоизливи, ако използвам вашата терминология. Това не е отслабило драстично БСП. Виждате, че нито един от тези проекти, които се родиха от хора, напуснали БСП, не просперира. Така че от тази гледна точка нямаме притеснения. БСП може да е много по-високо. То въпрос е относително да гледаме къде е, защото така, има критики. Въпрос е къде са тези проекти в момента. Са почти незабележими. Нито един от тях още от 90-те години, като започнем, тъй до днес, последния, който беше АБВ. Но това е въпрос на лична преценка, казвам. В края на краищата всеки, който може да мобилизира гражданска енергия и енергията на хората в името на някакви положителни цели, добре дошли. Но ние си имаме нашите собствени цели като партии и мисля, че стъпка по стъпка ги постигаме. Накратко, как ще коментирате дори и лично мнение, свързано с ситуацията в Варна? Видяхме Костадин Костадинов, предложение на БСП Варна бе канцелирано, така да се каже, от централата в София за сметка на професор Писаров. Видяхме, че господин Костадинов обаче победи, макар и с малко, на първия тур. Нямаше ли да консолидира повече енергия, електорална мощ, ако беше наистина кандидатът още от първи тур господин Костадинов на БСП? Националният съвет взе много категорично и бих казал единодушно, доколкото си спомням решение, че това не може да бъде нашия кандидат. Няма как да съжаляваме за това решение, тъй като аргументите бяха много сериозни. Моя персонален аргумент, освен всичко останало от гледна точка на неговите политически идеи и биография, беше, че с този кандидат няма как във Варна да се спечели срещу ГЕРБ и го видяхме и на балотажа на втория тур. И той с госпожа Манова не се спечели в София, подкрепихте въпреки всичко. Да, само че говорим за различни типажи и хора с различна биография и политически идеи. Тоест биографията на госпожа Манова е по-добра от тази на Костадин Костадинов? Мога в повече детайли, но само един пример да дам. БСП, и това беше един от сериозните аргументи, няма как да подкрепи политически човек, който симпатизира на крайно десни идеи, един от привържениците на Луков марш, например. Така че ние, БСП категорично не може да бъде всеядна партия и това щеше да бъде против принципите и идеите ни сега и против нашата история. Това е абсурдно. Но това, че самия Костадинов беше на втори тур... Госпожа Манова има съветници, които казват, че най-големият враг политически на техните партии е БСП. Само да довърша, случая, да, ще коментирам и това, в случая съвсем малката разлика, с която господин Костадинов излезе пред Анелия Клисарова, нашия кандидат, се дължеше на част от актива на БСП, който реши, че ще играе контра на националното ръководство и националния съвет. Това е резултата. И аз се очудвам, че заради тези провали днес някой от Варна иска оставките на националното ръководство. Този разговор ще си го водим в националния съвет, разбира се. А що се отнася до другото, вижте, понякога се налага да се правят и такива компромиси в името на една по-голяма цел, но партиите, за които говорите, са доказали като демократични формации. Няма фундаментални, принципни въпроси, по които ние не може да дискутираме с тях. Какви са техните отношения към БСП? 44-та година със сигурност може много да поспорите да, и за място. Да, но ние не можем да живеем в миналото. Нашата основна задача в тези избори в София беше да се пречупи този порочен модел на управление. Почти успяхме, може би малко повече усилия от десните можеше да ни доведе и до крайния успех, но това е ситуацията. Битката продължава. Смятам, че резултата на Мая Манолова и на БСП в София в тези избори е много достоен. И това увеличаване на влиянието на БСП в София, което е видимо през отвояването на броя на общинските съветници, е един много добър сигнал, защото може да не успяхме в тези избори, но се връщаме и като влияние в големите областни центрове, дори да не сме спечели кметове, насякъде разширяваме броя на съветниците и това не е малко за нас. Но пък насякъде ГЕРБ бият като съветници, дори в градовете, в които печелите областните кметове. Това е нещо, което трябва, може би, да се помисли в посока на това, дали не са били силни самите кандидати.
кандидатури и партийната структура трябва да повече това да също, даде газ. Естествено, ние ще си направим тези анализи, но това, което също трябва да е важно да се види като тенденция, че на практика навсякъде БСП разширява своето влияние, докато при ГЕРБ тенденцията е обратната. Mm-hmm. Да, те водят се с по няколко съветника на доста места, но значително по-малко, отколкото през 2015 година. Аз не омалважавам факта, че те получиха по-високи резултати и по отношение на партийните листи, но пак казвам, за нас тенденцията е удовлетворителна. Благодарим, Кристиан Вигенин. Мерси в плюс-минус.